Готови сме за първите проби. Не съм го карал до сега, както завършихме предния епизод, губихме го, запалихме го, само разчистихме инструментите и нещата и сега за първи път ще го пробвам. Странно е, ама ще стане. Аз идвам да говоря. Доста е странно. Изведнъж задницата тръгва много рязко и ме е страх да не го удара по бариерите, тъй като двигателя е отзад и най-вероятно ще приключи цялото каране. Но е интересно и странно е доста. Пак казвам, изведнъж просто рязко се отсича и тръгва задницата и не спира. Но ще видим, ръчната е доста готина, съвсем различно усещане имат педала и ръчната, въпреки че и двете работят на задния диск, който е на задната ос, няма на предните гуми никакви спирачки. Или съм забравил, или е доста различно, или и двете. Завива много, но изведнъж задницата просто се хлъзга и заминава. Има сцепление отпред, има ъгъл на завиване. Ние напомпихме гумите на минималното, което дадоха от The Drift Kart, бар и половина, за да има повече сцепление, тъй като тук е възможно на пистата в ринг мога да се парзаля допълнително. И може би затова така е тръгва задницата, може би и на асфалт ще е по-различно, но ще пробваме още малко.
Доста е странно. Доста е странно. Със сигурност аз съм отвикнал. Страх ме тук от бариерите да не го ударя в бариерите, тъй като виждате как е отзад. Просто ще приключиме. Но определено върви повече настрани картинга, отколкото напред. Просто трябва да се свикне. Интересно е. Със сигурност, може би, тук не е най-подходящото място за него. Заради бариерите и непрекъснатия страх, тъй като много лесно просто може да се допусне грешка и да бъде ударен в бариерите. Аз самия на няколко пъти се завъртах и минах доста близо до бариерите, накосвам да се ударя. Предполагам, че на асфалт ще се държи по различен начин. Различно от това, което аз имам като спомен, как в един момент, просто като дам газ и колата ще издърпа напред, ще изтегли и ще ме извади от място, на което отивам да се ударя. Тук не е така. Тук, като се подаде газ и всъщност отиваш още по-бързо нататък, където си тръгнал да се удреш вече. И е доста интересно. Наистина това е единственото, което като определение ми идва да кажа. Просто трябва свикване. С педала определено на спирачката ми е по-удобно да парзалям картинга. С самата ръчна не чак толкова много. Може би нещо открито, където няма такива бариери и лесни места за удрене. Може би там вече е по-различно с ръчната, но тук поне имам доста по-добър контрол, когато работя с педала на спирачката. При това обаче ще пробвам да направя цяла обиколка тук, без да прекъсвам дрифта нито за момент. Но за целта ще трябва да се поупражнявам повече. Няма да стане толкова бързо, но смятам, че е възможно. Просто трябва доста по-добре да се запозная с картинга, да го опозная, да свикна с него. А може би и да се ударя един-два пъти и като видя, че евентуално нищо не се чупи, надявам се, и да се получат нещата, но за момента поне харесва ми. Накратко харесва ми. Интересно е. И цвета много ми харесва. Това е. Всичко в момента е коренно различно. Всичко почна да става доста по-добре. Много е странно, тук не мога да го усета. Възможностите за удар стават все по-реални и по-реални. След малко ще покарам още малко да видим какво ще се случи.